интересни неща очевидно ти се случват, но имало ли е момент, в който си искал да хвърлиш всичко и да се откажеш, да започнеш нещо ново, да се преориентираш, да бъдеш коренно различен? Доста пъти. Нашата професия въобще не е лесна. И да поддържаш ниво, което да бъдеш конкурентно способен с течение на времето, когато технологиите се променят, когато енергията ти се променя, когато мотивацията ти се променя, много трудно да успяваш да поддържаш, да успяваш да се развиваш и да имаш мотивацията да го направиш, разбира се. Много пъти съм си казал, че може би някъде другаде, в някоя друга индустрия ще е по-лесно, по-хубаво и по-спокойно. Но именно това, че софтуерното инженерство е винаги пълно с нови предизвикателства, винаги има какво да научиш и винаги те чаленджва, правите така, предизвиквате, е нещото, което ме кара все пак да продължа да го правя. Имало е такива моменти, разбира се. Най-вече когато с топ менеджмента не говорим на един език. Случвало се, макар и рядко. Защото топ менеджмента трябва да подкрепя софтуерните инженери във всеки един аспект. И като професионално развитие, и като техническо развитие, и всички други аспекти. Когато това не се получи, имало е такива моменти, макар и сравнително рядко, човек го обхваща едно безверие, една неопределеност. Не е вече готов да поема предизвикателствата така, както би го правил, ако е мотивиран и така нататък. Няма визия за собственото си развитие. Почва да се колебае, тук ли ми е местото, какво да направи и така нататък. Накараме да продължа това, че в нашата работа има огромни предизвикателства. Има винаги, в която и фирма съм работил, съм срещал много чудесни колеги на супер високо професионално ниво. Пред мен предизвикателство мога да кажа, че е свързано с това, че човек трябва да намира винаги начин да се мотивира. И мога да кажа, че мотивацията в нашия бизнес идва от всеки един човек. Мисъл, всяка една компания има неща от типа на как да мотивираме персонала, как да мотивираме един екип и така нататък. Но истината е, че тези неща се изчерпват до това да бъде създадена подходяща среда. Оттам нататък личната мотивация е най-важна. Аз мога да кажа, че мотивацията идва от нещата, които те заобикалят извън работата. Семейството, начинът по който скарваш времето си и така нататък, а работата е начинът по който да поддържа другото. Да се откажа от професията. Професията е толкова разнообразна, че има толкова различни характера в нея, роли, че не бих казал, че бих се отказал от нея. Просто имало много моменти, в които просто искал да сменя ролята и съм го правил. Защото все някога достигаш до някакви граници и тогава търсиш нещо по-интересно. И интересно е, че в професията на софтуерен инженер винаги има какво да намериш. Дали ще бъде нова технология, нова техника, друг вид работа, но за сега все още не съм искал да се откажа от нея.